първата му светна. Не знам защо, притеснява се момчето. Ай, да ме вземете и мене на морето. Тя беше момиче от фолклора, яко, дори Лили Иванова ще вика како. Странна болест имат даже птичките, тя не се срамува, горда е с всичките. Много важно, че била в промоция, за 5 лева ти докарва лекарска емоция. Преди мене спирали се 20 коли, касови бележки не издаваш, нали? Не съм врачка, но услугата познали, дай да я наричаме Роберто Кавали. Двигател, музика, музика! И то е! Лодка, лодка! Тука добре ли? Викам добре ли тука? Иде паркира на Реграса! Значи, тука се съединяват. Аз да подавам, знам къде си е. От тук ли си, от тук ли си? От центъра. И аз така и тук съм на жълти павета. Ма в София има ли така момичето? София сигурно има така. Има. Доча. Доча. Алева, да знаете къде има проститутки. Ще ще да аз разберем от една страна. Обаче ти не разбираш. Къде има проститутки? А? Проститутки, бе. Правят кавали. Я гледам, че има така симпатии, значи викаш 150 максимум. 150, ако е вносно. Ако е така, франция колко? Ако е парфалет колко? Помня. До 30 моля смъкна. 30, много долно. Много долно. За 30 лева долу. Долно. Абе долу нагоре, аз 25-30 мога да отидем. Франческо, то ти. Siete della televisione? Да, телевизионе, само да видам проститутки наблизо, знаете къде. Non capisco. Значи, момичета да се забавляваме. Purtroppo non capisco. Първо non capisco. Франция, всичко добро. Днес е Франция, България, Италия, 6-0. Как издържа в този студ, стая къса пула, топка се нападнато от кола на кола. Застава там, дето има кой да мине, защото дете родни и орка ще настине. Стара ми била колата, претенция, на 100 метра има друга конкуренция. На задната седалка, бързо вземия, чук ни повефа музикална академия. Панталона до коляната свали го, не гледай толкова суморено, като фиго. Давай, както те учил баща ти, какво да правиш първа брача нощ с жена ти. Слагай гума, че света се върти, кой стана на колата, че така се поти. Чистачки трябва пускам, щото вали, и тук следва припева за кавали. Да питам аз момичето, къде има наблизо? Момичето. Проститутки там са, бе. Колеги, нямаше ли да ви кажат, че голям зор съм. Рано. Към колко да мина? Към 8. Какви са им тарифите? Хубаво ли да ме ориентираш, защото не знам колко нося 4-5 лева? Мисля, че ще стане. Колко ще ми останат? Колко ще стане лев? Лев 2. Значи всичко ще ми излезе максимум 3 лева. Може и 4 ти излезе, лев 2 ще стане. 2 ще ми останат. Може, не знам. Значи аз доче ще отида, ще взема една за 3 и да ме прибереш за 2. За 2 тема не мога да те пребера. За колко нали си на тънката ли? Има на тънката, ама сега от тук връзкото до центъра, примерно, ако искаш пак до тук, няма да излезе това. Колко ще излезе? 2,50. Добре, 3, айде. Не знам къде има проститутка. Да река Министерството на земеделието. Там съм чувала, да. В Министерството на финанси няма ли нещо? На Ботев има. На Ботев? Да, при Министерството. При Министерството. На Петикюшет има там. Какви има там? На кой тротуар? Там ляво, дясно? И на двата. И на двата. Каква тарифа? 50-100. Сигурно 5 на 10-20. Сигурно ти не знаеш. Не си ли говорил? Не. Не си говорил там? Какво вижте? Свирка е така нататък, 50-100. А така нататък какво включва? Задна напред. Задна ножица. Може ли му ориентираш тук всека тръгва надясно, запитеш, защото не съм.
От обратно. От тук на обратно, да. Посичано, знаете ли къде? Посичано, чува се. Вие да не сте брат На Посичано. Или клатиш, или клати баса. Екати номера падната таса. С краки цък на лампата в купето. Опа, месили на съседката детето. Не стояхме ли в училище чин до чин? Върни нещо да си купе токсициклин. Утре щом се видим по кварталните спирки, да забравим за крайпътните ски. Добър вечер. Слушам. Кавалите колко са? 15 свирка, 30 секс. 15 свирка, 30 секс. Да. Ще може ли по-ниско на свирка? Не. На кавал колко? Малък кавал. 15. Няма 15. Да, му оставаш доволен. 15 оставам доволен. Да. Твърдо 15. Да. 10 лева, Не. просто без така. Не, твърдо ти казвам 15 навсякъде. Толкова, ако желаете, аз не карам никой на пиво.